Здравейте, здравейте, мили мои скъпи ученици! Как сте? Извинявам се, госпожо Караманова, че така нахлух във вашата класна стая и ви прекъснах учебното занятие. О, няма проблеми, господин Петков. Ученици, поздравете директора. Ученици! Здравейте, господин Петков! Набързичко само да прегледам дали е топличко в нашите класни стаи, в нашето най-елитно учебно заведение в областта. Ма наистина топличко бе. Както знаете, ние сме на първо място от най-топлите училища в областта, да, и се надявам никой от вас да не се оплаква, нали така? Болнички има ли? Ами само един, Анастасия. Анастасия, аз ще я привикам нея в директорската стая, да. Георги, как си бе моето момченце? Да поздравиш майка си. Аз съм и преподавал на нея едно време, да. Добре, аз ще тръгвам. Най-елитното училище, най-елитното. Хайде, госпожо Караманова. Най-елитното. Здравейте, госпожо Николаева. Ще ме прощавате, аз набързичко минавам да видя моите най-добри ученици. Oh, no problem, Mr. Tudorov. Ученици, хайде да поздравим Mr. Tudorov together. Hello, Mr. Tudorov. От най-доброто елитно училище на Балканите. Как сте, мили мои ученици? Как сте? Госпожо Николаева, вие как сте? Учите ли го той английски, а? How are you? How are you? What are you doing? И аз го знам. Спечелих 2 олимпиади по английски язик през 2003 година. Аз съм тук само да ви напомня, госпожо Николаева, че днес има проверяващи и да напишете отсъствие, ако има някой отсъстващ. Болнички има ли? То заради полените, които летят тук сега през пролета. Анастасия, как си бе, миличка? Аз майка ти я познавам. Едно време я учих по география. 78 година. Да я поздравиш. Най-елитното училище е с най-елитните ученици. Хайде, чао! Супер! Какво се случва тук? Я да видя какво се случва тук, бе. Това е... Моля, за внимание! Вие къде си мислите, че се намирате, бе? На полето ли? Не съм звероукротител тук да идвам да ви укротявам и да ви събирам като овце. Внимавайте в картинката. Дечица, при кого имате ви час, бе? При Николаева. Аз ще я оправя Николаева. Къде е? Имаме свободен. Нямате болна свободен час. Какъв свободен час? В нашето учебно заведение свободни часове няма. Сега отивам да... Георги, момченце, утре имаш при мен час. Ще те изпитам на дъската на всичка. Отивам в дирекцията да видя някой да ви замести. Тук няма своеволие в това учебно заведение. Аз съм дежурна на този етаж и чуя ли гък-мък? Става лоша. Айде сядайте и четете по нещо. Той е голям кукумица. Георги! Своеволия! Да бе, Пешо, тези чурлига винаги си стават мизерията, след тях трябва хода чиста, а? Да не съм чистачка я. Чакай, че сестра ми звъни. Нушито. Ало, сестра ми, какво правиш, бе? Вчера ти звънях да ти честите рождения ден. Няма хора, бе, няма, не. Пътуваме сега тук от едната спирка до другата, няма хора. Пешо, няма хора, не дей да спираш на тая спирка. Извинете. Чакай малко, че тук някакъв ми иска нещо да ме пита, бе. Чакай малко, нуши. Кажете! Защо не спряхте на тази спирка? Трябваше да сляза. Какво изпуснали сме спирката, да спрем ли? Ти какво имаш в устата си, безсливи ли? Не можеш ли да кажеш? Ей, шофьор, спри! Ние не може да гледаме постоянно я. Аз съм кондукторка, не съм балалайка лайка джийка. Ще ти спрем на следващата спирка. Нищо, че ще вървиш. Млад си. Мануши ме, да ти казвам? Тега те чурлига, днешното направо... Не бе, окаяно състояние. Бе, по моето време нямаше такива неща, Нямаше, Ти прибрали кокошките, накрая да седна да изпуша една цигара и аз като хората. Я видим кой има във Фейсбука. Кажете! Здрасти, отворено ли е? Ей, значи, човек не може изпуши една цигара от вас. Не може! Ей, такива като теб винаги ще ми се появят от нищото, баш като седна да пия кафе и да пуша цигара на обедната си почивка. Не видиш ли какво пише тук? В почивка съм. Ще изчака да си изпуша цигарата, да си изпиям кафето и ще те пусна вътре да си купуваш какво, че си купуваш. Кой знае, пак си ми дошъл с 50 лева да ти развалям за една дъвка. Ще чакаш. Чакай, Стевка, че тук един клиент дойде, Айде, почне да се обада. Айде, влизай. Георги, ставай веднага!
Айде, готов ли си? Нали ти казах, че днеска заминаваме на море 4:00, да си готов, да избегнем трафика, да си оправя багажа и всичко да е готово. Ей, значи, винаги последния момент чакаш. Винаги, след 5 минути да си слязал, няма да те чакаме. Ей, неразбрано дете, все последния момент чака, все. Ей, значи, че няма място къде да ги слагам тея дини и пъпеши. Мамо, готов съм. Георги, готов ли си? Я, ела тук да ми дадеш раницата да сложа тея дини и пъпеши от твоята раница. Абе, мамо, за какво ги вземаш те дини пъпеши? Кисели краставички, за какво са ти? Как защо, бе? Ти знаеш ли колко струва едно парче дини и едно парче пъпеш на морето, бе? 10-15 лева. Аз парите да не ги рина с лопата, я! От вкъщи ще седем всичко, ще си нарежеме като излеземе на морето там и ще ни много убо. Кисели краставички съм взела, лютеничка съм взела, да, давай раницата, тук и не ми се отговаряй. Хайде на морето, скачай бебето. Как е на задната седалка, бе, Георги? Има ли място? Хайде на морето, скачай бебето. Всички ще са бяло. Лято е време. Георги, прибрах се. Бе, какво се случва тук, бе? Защо чиниите са още в митката не са измити, бе? Георги, момченце, 5 минути ме няма вкъщи. 5 минути и къщата е кочина. Прилича на обор. Пълен с свине, кози, магарета и всичко друго. Ей, момченце, не мога да те оставя сам за 5 минути, бе, не мога. Веднагически да... мамо. Какво ама, бе? Какво ама? Фащай прахосмокачката и почвай да чистиш. Значи, не храни майко. Хващай прахосмокачката и всичко да е изчистено. Перфектно. Айде. Няма да се занимавам с теб. 5 минути, бе. 5 минути ма няма, бе. Каната е срам, бе. Същия като баща си. Абе, Айван! Абе, don't do that, бе! Ще паднеш и ще си break the head. После, what are we doing? Ще трябва да ходим to the hospital. There's no time. Oh my god. Oh, Petrova, hello. How are you, бе? Кажи на твоето синче да go to play with my boy. Go, play. Ти, how are you? Как я драйваш? Абе, Айван! Абе, don't throw sand в очите на момчето, бе! Много си stupid, бе, Айван! Ще дойда там и ще те слапна! Oh my god! Неразбрани, boys, неразбрани! После ще има, ако не би... staying still, не би чудо си! Абе, Айван, бе! Абе, как може така да му брейкваш главата в този асфалт? Ами много си